Ако сте в Пловдив и ви трябва коректен таксиметров транспорт, ползвайте услугите на Такси 1. Наберете звезда 1912 и ще получите отстъпка в цената. Ние сме коректни, точни и бързи. Такси 1. Таксито на Пловдив. Представяме ви красивата и прохладна лятна градина на комплекс Гладиатори. Ще откриете най-разнообразното меню в Пловдив, съдържащо 30 вида риба и морски дарове, свежи салати, пици и спагети, изкушаваща сръбска скара на дървени въглища, авторски десерти. За децата имаме 3 детски площадки с много атракции и 3 аниматори, които се грижат за тях, при това напълно безплатно. Организираме страхотни детски рождени дни и партита. Открийте красивата ни лятна градина и имайте привилегията да станете клиент на Гладиатори, защото Гладиатори ви дава повече от другите. С номер 30, Росен Андонов. 33, извинявам се. Преминаваме към полевите играчи, от които първи на терена излиза юношеският национал Владимир Айтов, който е с номер 2 на гърба. Тук заедно с отбелязване на гол през изминалата пролет, нека го направим и сега. За номер 3 националът на Конго, Фери Бони! И Сърджан! Следва неговият сънародник с номер 6, Алесандро Бенга. Сега един от футболистите с най-дълъг стаж в отбора, на когото пожелаваме да започне сезона ударно, така както го направи преди година, с номер 7, Мариан Огнянов. На третия представител на Румъния в състава на Ботев Пловдив с номер 8 и няколко много важни гола през изминалата пролет. Алесандро! Продължаваме с бразилското шило в жълто-черната атака с номер 10. Вандер! На Ботев заедно с нас и стигна до националния отбор с номер 11, Йордан Христо! До посрещен с овации още един български национал, посветил сериозна част от кариерата си на жълто-черното рее с номер 14, Веселин силни попадения по пътя към финала за Купата на България от последния сезон. Луис! Редът е на железния бой за фалфовата линия на Ботев Пловдив с номер 16. Томаш! А сега още едно име, което през миналия сезон споменавахме често заедно. С номер 17, Абел! С номер 18 следва младият централен защитник, който през изминалия сезон натрупа доста опит в Б-група с екипа на Раковски. Радослав Терзиев! Знаете какво следва след 18-то? Футболистът, който често предизвикваше еуфория по трибуните с изпълненията си през последните 2 години. Да посрещнем на терена номер 19, Иван Следващият поред на номерата е още един предсказан
представител на новата генерация на клуба, който вече дебютира в А-група с номер 20, Серхан! Номер 22 и с 10 попадения в дебютния си сезон за Ботев. Посрещаме Ромарио! Следва нова поредица от младовци, които натрупаха опит в професионалния футбол в последните 12 месеца. Първи от тях с номер 23, Цветелин Чунчуков! С номер 24, Лазар Марин! С номер 27, Боримир Карамфилов! Аплодисменти за следващия град, който вече има зад гърба си един сезон с екипа на любимия ни отбор. Номер 28, Филип! Ето на единствения към този момент новопривлечен футболист, който в края на следващия месец ще представлява Ботев и България на Европейското първенство за юноши до 19 години. С два сезона в елита с екипа на Черноморец и с номер 29, аплодисменти за Станислав Дянов! Следва младежкият национал на България с номер 30, Божидар Васев! С най-високият номер и съответно последен от играчите на терена излиза номер 88, Георги Сърмов! Сега, дами и господа, говорят на новия тренерски щаб на Ботев, който вече повече от две седмици подготви отбора за новия сезон, съвместявайки работата си в националния отбор и нашия любим клуб. Започваме с треньора на вратарите Йордан Йорданов. И кондиционният специалист от Испания, бивш футболист на Херкулес и също важна част от тренерския екип, Давид Родригес! Поприще. Футболист номер 1 на България за 1982 година, участник на световно първенство в Мексико, шампион на страната и като играч, и като треньор. И това са само част от успехите на Радослав или просто Ради Здравко! Остава да представим още един шампион, поставил дълбока диря в историята на българския футбол и испанската примера дивизион. Шампиони на двете страни като играч в България и като треньор. Футболист номер 1 на страната за 1988 година. Част от най-успешната генерация български футболисти. Човекът, за чийто гръб твърдо заставаме в предстоящите битки на терена и на когото пожелаваме да продължи успешната си кариера на чело на Ботев. Селекционерът на националния отбор и Ботев Пловдив, Любослав!
Thank you.